Ако се чувствате нещастни и неудовлетворени в дадена ситуация, останете с мен до края на това видео и ще разберете повече за техниката на оспорването. Ако си казвате, не е честно, другите са щастливи, аз не съм, защо все на мен се случва, а другите са добре? Винаги аз страдам. Ако се чувствате така и препознавате себе си в горните твърдения, си задайте следните въпроси. Какво по-различно правят другите, за да е по-различно при тях? Какво аз мога да направя, за да променя ситуацията, в която се намирам? Има ли други хора, които са в подобна ситуация, чувстват се по подобен начин и как те се справят или пък се справили преди? Дали обективно се намирам наистина в толкова лоша ситуация, колкото си мисля? Направете простото упражнение за оспорване. Вземете лист хартия, най-отгоре напишете ситуацията, чувството или мисълта, която искате да изследвате. Например, аз постоянно съм нещастен, винаги само аз страдам. Разделете листа на две части. Отляво напишете доводите, които потвърждават, валидират вашето твърдение, а отдясно напишете доводите, които го отхвърлят. Това ще създаде странична, обективна гледна точка към ситуацията. Ще ви направи по-сигурни и отворени към различни и креативни решения на конкретния проблем.